Добро утро! Епизод номер 263 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е заучена безпомощност. Този термин идва или по-скоро става по-популярен от работата на Мартин Зелегман през 70-те години. Той ще идва от света на психологията, но аз ще ви разкажа малко за историята на термина и как се е появил на бял свят, но основният фокус ще бъде върху това по какъв начин заучената безпомощност се появява, съществува и развива в вашите екипи, а може би също така и във вас, и по какъв начин може да преодолеете. Така, сега малко история, защото наистина лично мен винаги ми е интересно и ми е полезно, за да вникна в един термин, да разбера малко повече за историята му. Мартин Зелегман, може да видите в Google кой точно е той, но е човек, който така прекарва доста време в изследването и така в разпространяването на основните тези на позитивната психология. Но конкретно по отношение на заучената безпомощност, той е наблюдавал заедно с ръководителя на една лаборатория в университета, в който работи Ричард Соломон, експерименти, които наблюдават малко експериментите, които е правил Павлов с условния рефлекс там, с отделянето на слюнка на кучета. Сещате се за Павлове, за този условен рефлекс. Те пак правят опити с кучета. Няма да влизам прекалено в детайли самия опит, но в случаите, в които дават възможност на кучетата да се спасят от определено обстоятелство, те ги затварят в клетки, така малко е драматичен самия начин, по който провеждат самите изследвания, защото пускат тях през кучетата, съответно гледат как те реагират и разделят ги в три групи. В едната група кучетата имат възможност, след като усетят болката от този ток, да натиснат някакво копче и тока да спре. Другите нямат тази възможност. Тоест, независимо колко продължително получават ток и каквото да правят, нищо не могат да направят. И третата е контролна група. И това, което се установява, е, че в един момент кучетата, които нямат нищо какво да направят, дори когато са в среда, в която имат бутон или могат да излезнат, не го правят, просто защото в един момент се отказват. Тоест, и те го наричат заучена безпомощност. Тази заучена безпомощност има много интересно въздействие с това, че се трансферира. Тоест, ако имате определена усетите някаква безпомощност в една област. Естествено, то тръгва от животни, но след това с много изследвания се установява, че съществува и при хората. И се установява, че ако имате такова усещане за безпомощност в една област на живота си или на работата, много лесно може да я пренесете и в други. Обратното на това е съответно поемането и неотказването, поемането на отговорност и неотказването от действия. И всъщност тук и последното изследване, което ще ви споделя, което се прави малко в по-късни години от други психолози, които в рамките на 18 месеца обследват по какъв начин тази безпомощност оказва влияние върху здравето на хората. И те правят изследване в един нещо като старчески дом, където в началото на експеримента дават инструкции, почти едни и същи инструкции на две групи възрастни хора, с малка разлика в това, че в едните инструкции дават право на хората да упражнят определен тип контрол върху ежедневието си. Какво имам предвид? На едната група възрастни хора им казват: вие може, когато си пожелаете, да ходите на кино, но предния ден трябва да заявите, че искате да отидете. А на другите им казват: може да ходите на кино, когато си поискате. После на едната група казват: ние имаме градина с цветя и всяка седмица може да казвате какви цветя искате от градината и нашите сестри ще ви ги доставят в стаята. А на другите просто казват: имаме цветя и всяка седмица ще имате свежи цветя. И така нататък, и така нататък. И 18 месеца по-късно, когато изследователите се връщат и правят изследване, там, по тях на някаква методология,
и естествено, която може да бъде измерна, установява, че хората, които са в първата група, т.е. имат усещане за контрол върху това какво избират и какво им се случва, са по-здрави и смъртността при тях е малко по-ниска, за разлика от другите. И всъщност те стигат до извода, че хората, които имат усещане за контрол да променят обстоятелствата си около тях, всъщност са по-здрави, по-щастливи, имат по-удовлетворяващ живот, за разлика от другите, които дори и да имат много високо качество на живота, ако нямат усещане, че могат да променят нещо, нивото на удовлетвореност, което е, лично за мен е още по-интересно, е чисто физиологически здравето им е малко по-зле от хората, които всъщност правят активни избори за ежедневието си, как да прекарат деня. Така, това беше малко като бекграунд за историята и това, което ми прави впечатление наистина, че това е това явление за заучената безпомощност явно е характерно и за животните, и за хората, но то може да бъде и преодоляно. Първото нещо, което е преодолян, е необходимо да се направи, естествено, то да се забележи. Но нека да направим няколко, да изведа няколко примера от работна среда. Всъщност, почти всеки хроничен проблем в екипите, който имате, до голяма степен продължава да е хроничен именно поради това нещо, което аз разпознавам като не причинител на проблемите, но като една от причините те да се превърнат в хронични. Какво имам предвид? Да речем, че работите в някакво производство и да речем, че имате хроничен проблем с подаването на материали на време. И в един момент просто приемате и имате усещане за безпомощност, защото вие правите всичко, каквото е необходимо, за да си заявите и да си планирате материалите, поради една или друга причина, обаче те от време на време не пристигат на време. И в един момент е малко като тото или лото, нали, от кой материал какво ще имате и как, да можете, и как ще можете да си организирате работата. В един момент точно това се получава, че се придобивате едно усещане за безпомощност. С течение на времето обаче, той самия отдел снабдяване не е така, той може да има хронични проблеми, нали, вътре в него, но забавянето на материалите може да се дължи на доста прозаична причина, а именно, че имате човек, който си върши работата или с нежелание, или не е достатъчно компетентен, т.е. той целият отдел не е отговорен за това вие, че си получавате късно материалите, а е отговорен конкретен човек. И да речем, че този човек бъде сменен и в един момент имате възможност да получавате материалите на време. Но и то, тъй като отсреща вече имате човек, който е проактивен, ангажиран, бързо реагира на обратните връзки. Ако предишния менеджер по снабдяване игнорирал тотално обратната ви връзка, този точно обратното. Обаче вие не знаете, че имате нов менеджер, който е по-активен, по-ангажиран, по-даден на работата си. И в момента, в който не получите материал, просто сидите и чакате. Докато някой, дори някой от вашия екип, който няма тази заучена безпомощност по отношение на временното получаване на материали, в един момент, дори ако щете, може да е някой началник смяна или някой човек от от производството, отиде и каже и отиде в снабдяването и каже, че какво става с определен материал, и само тази обратна връзка, тъй като този човек няма заучена безпомощност, в един момент стартира веригата за реагиране и вие си получавате изненадващо материала, който по принцип винаги ви закъснява, да речем. И на какво се дължи това? Просто на факта, че дори в случаите, когато ако дадете обратна връзка, ще получите добра реакция, но вие вече имате заучена безпомощност, че каквото и да правите, колкото и да ескалирате, резултатите не се получават. В момент обаче, в който някой човек от вашия екип без този синдром ли е, или с тази черта отиде и побутне малко, т.е. няма заучена безпомощност, нещата тръгват. И това е един частен пример, но винаги, когато хората се
аз това много често го забелязвам в случаите, когато дебатираме различни проблеми и как, нали, свързани с хората и как те могат да бъдат отстранени, почти винаги се появява нещо, което е свързано с това, че човека се вече се отказва. И всъщност това е един от начините да хора, менеджерите да помагат на проблемите се съществуват, когато влезем в режим на звучена безпомощност. Тоест отказват се. Но факт е, че нещата непрекъснато се променят и понякога, ако правите правилно, всъщност, ако постоянно правите правилните неща, т.е. ако постоянно се ескалирате, постоянно изисквате навременно подаване на информация или подаване на материали, рано или късно, т.е. не изпаднете в това състояние на звучена безпомощност, рано или късно нещата е твърде вероятно да започнат да се случат. Първото нещо, сега вече втората фаза за справянето с тази звучена безпомощност. Първото нещо, естествено, е да я забележите. И най-лесният начин да почнете да забелязвате в екипа си, първо да си направите собствено одит върху вас. Тоест, сега бих ви поканил да се замислите кои са нещата или областите в работата вие, в която може да имате такава звучена безпомощност. И забележете, тук може да е звучена безпомощност, че от някой отдел нещо не правят както трябва или в съзвучие с очакванията или в съзвучие с договорките, които имате, но този отдел понякога вие нямате проблем с целия отдел, може би имате проблем с конкретен човек. И този човек, дали заради липса на желание, заради липса на компетентност, примерно вие спомогнал да развиете усещане за заложена безпомощност. Така че вижте в коя област е на вашата работа в момента, особено където имате хронични проблеми, е възможно те да съществуват в момента просто и единствено защото имате звучена безпомощност. Тоест вече не правите опити за подобряване, отказали сте се. Тоест положителните неща от това да правите опити в един момент, минималните опити. Малко се разсеях тук, защото имам нотификация. Като правя запис, обикновено изключвам всички видове нотификации, но тази сутрин виждате ли как ме разсея това? Просто един звук. Първото нещо, за да преодолеете тази звучена безпомощност, естествено е да я забележите и след това да видите една, две, три стъпки за нейното преодоляване. Сега няма да ви дам конкретни стъпки за преодоляване, тъй като си давам сметка, че истинското учене наистина става в дълбочина и в така постоянно във времето, тогава, когато наистина дойде отвътре. Така че аз по-скоро бих ви поканил да се замислите, ако имате такава звучена безпомощност в някоя област, първо да я забележите. Моята роля е по-скоро това, да осветля, да ви провокирам да се замислите дали има някъде. А вече как ще преодолеете, оставам на вас. Това първо и второ по отношение на екипа. В един момент, може би, голяма част от хората ви, и това със сигурност, сега мога да си представя, че особено в търговските екипи, със сигурност може да има такова състояние на звучена безпомощност, където търговците дори не правят усилия да работят с определени, да продължат ли да започнат да работят с определени клиенти, просто защото имат звучена безпомощност, че там нищо не става, че е бавно, че поради ред причини или какво си. Със сигурност, особено ако сте търговски менеджер, мисля, че си заслужава да попрочетете малко повече, и да се замислите малко повече за вашите търговци, в кои области на работата може да имат звучена безпомощност. Това беше за тази сутрин. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!